Здравейте хора, аз съм Беги и днес ще снимаме на Clash Royale. Почвам да снимаме. Не знам защо на този път клана беше много зле. И често го отворих без да искам. Имаше и епик, чрез който също си го отворих. Може би ето защо съм толкова малко. Не трябва да ги... аз съм под 15, купуваме на меки канал, не знам защо. Така. Почваме. Утре ще имаме или на Clash Royale, или на Minecraft, или пък днеска. Така че, примерно, така, днеска на Minecraft, утре снимам на Clash of Clans, моя грешка, или обратното. Не знам, ще си помисля. Той няма еликсир са. Но пак ще удари. Супер. Не успя, сега ще му пусна един Hogrider. Суисърт. Добре, пак не се задържа много. Добре, колата му е... Взехме колената кола. Така. Сега се... Не изчакам да видим как ще пусне. Или пък не. Пускам ръчката. Това не е добре. Един минал хард. Ще се справя, да. Прецакан. Добре, тук поне ще направя огромен деймидж. Защото вижте, докато ви... Чао, кога съм това магическа. Се чудите защо? Защото имам дълъг. И той дори... да не стане, то ли стане. Така че... Така. Сестра ми, нещо. Ще вземе това право. Тук съм, да. Така. Ще отправя клип. Айде се. Айде, нататък. Тихо. Така. Съжалявам, ако не ме чувате, но какво да направя? Такъв е живота със сестра. Понеже баща ми отиде някъде и са баба не ни гледа. И тя множко не знае какво правя. Защото тя не е толкова мала. Тя не е от толкова нови години. Че да знае всичко. Отивайте си, не сте желани тук. Готово. Мисля, че ще го бия. Това е много добре. Пирач. Пират размазвач. Дълъг. Взехме му и тази кола. Добре. Не очаквах, честно, че ще пием. Съжалявам, че предишния клип, дето го снимах, беше мега лош. Звука нещо пръщеше в микрофона и не знам защо. Но сега ще видим. Така. Нямам. Ето го. 7500, аз имам много. Почти толкова малко повече. Чалендж е свършил кога? Аз стигнах до 2 стигнах. Много трудно ги направите. Супер сел. Хора, това ще знаете клип. Абонирайте се, лайквайте всички клипове и до следващото видео, което ще е много скоро.